Здравейте! Сега ще ви покажа топ 3 техники за експлозивно набиране. Ето няколко начина как да изградите вашето упражнение по-добре. Техника номер 1. С добрия захват идва и доброто набиране. И това е надхват. Вашите ръце трябва да бъдат разположени хубаво над лоста с дланите отгоре. Предимството на това е, че така вие обезопасявате китките и в същото време им придавате мобилност при изпълнение на упражнението. Техника номер 2. Корекция на гърба. Изходната позиция има значение. Докато се набирате с тялото си, гърба ви трябва да бъде стегнат и непроменен до края на серията. Раменете също трябва да бъдат изтеглени назад. Предварителна загрявка от няколко повторения на скапула pull-ups би била много полезна за заздравяването на гърба ви. Третата техника е дишането. Дишай, за да ти е леко. Когато дишате правилно по време на серията, вие придавате на мускулите необходимия кислород, за да увеличите силата и концентрацията на изпълнение. Затова не забравяйте да дишате за още една. И една бонус техника от мен. За да усетите контрол на тялото, трябва да изпънете краката напред и да се наберете. Така, променяйки стойката на тялото си, вие отнемате всякакво ограничение, което да ви попречи да изпълните правилно експлозивното набиране.